с тази легенда те тръгват към Александрия, откъдето донасят мощите на Свети Марко. На Свети Марко символа е крилатия лъв. Крилатия лъв, между другото, е част от тъй наречения метаморф. Метаморфа представлява едно митично същество, което е изобразявало 4 животни, като 4-те ъгъла на Божия престол, като 4-те краища на рая, като тези 4 животни, единия от тях, всички те са били с крила. Всъщност, единия е бил лъв с крила, едно от образите на метаморфа, другото е било бик с крила, орел и ангел. Това са били 4-те образи на метаморфа, като на Сан Марко се